Здравейте, аз съм Велислава Велева. Във връзка с предстоящите светли коледни и новогодишни празници, в момента се намирам на един от коледните базари в град Варна. Ще ви запозная с хора, които творят и се намират тук на място на пазара. Здравейте, първо бихте ли се представили? Здравейте, аз съм Мария. Това е съпруга ми Анатолия. Ние сме основатели на Бухалче. Бухалче е малко семейно ателие, в което изработваме бебешки продукти от текстил. Какво ви вдъхновява да творите? Имаме детенце почти на 5 години. Започнахме да изработваме за нея текстилни играчки, понеже хобито ни така стана доста обширно и вече нямахме какво да правим играчките, решихме да започнем да продаваме. Клиентите почнаха да проявяват интерес, получавахме индивидуални поръчки и така започна всичко. До сега участвали ли сте в подобен тип базари коледни? За първ път участваме. До сега не е имало такъв базар, в който да се впишем. Поканиха ни от тук. Благодарим на Даниел Стефанов, организатора. Мисля, че базара много добре се получи. Има доста посетители, атмосферата е много приятна. Точно това исках да ви попитам. Какви са наблюденията ви, и понеже за първи път сте на такъв тип базар, какво настроение усещате в хората? Интереса е доста голям. Има жива музика, има детски представления и се събира доста хора. Да, т.е. вече от сега може да се каже, че коледният дух вече настъпва постепенно. Да, хората са доста добре настроени, позитивно всички. Какво можете да кажете като за самата изработка на нещата, които правите? Нещо по-специфично, което може да е интересно за нашите зрители? Абсолютно всичко се изработва на ръка от нас двамата. От кроенето, до шиенето, абсолютно целият продукт си го изработваме сами. До продажбата и до достигането на клиенти. Да. Споменахте за вашето дете, че всъщност оттам започва така вашия стимул, нали, за да правите нови неща. Предполагам, че има много родители, които се обръщат към вас, които проявяват интерес. Да, ние започнахме изцяло да шием за нея в началото, обиколници, спално бельо, текстилни играчки, и сега имаме доста клиенти, които ще стават бъдещи родители са и се обръщат към нас за поръчка. Да, виждам, че имате тематични неща, свързани с коледните празници. Да ни кажете какъв тип е като играчка. Тези специално са играчки за елха, те са за отцветяване, перат се в пералня, след това може пак да се отцветяват. По-големите дечица проявяват голям интерес. Тоест могат да се отцветят и след това отново да... Да. Много интерес. Какво бихте казали на всички наши зрители във връзка с предстоящите светли празници? Какво бихте пожелали? Искам да пожелая и аз. Съпругата ми беше достатъчно ясна с какво се занимавам. Аз искам само да пожелая здраве, да са щастливи, да се чуят с близките си, с приятелите си, да седнат на една маса и да... Само хубави моменти, само хубави неща пожелаваме. И да има много деца. Ние ще се погрижим за тях. Стана ясно. И бъдете здрави. Пожелавам им на първо място да са здрави, да вярват в себе си и да сбъдват мечтите си. Много ви благодаря за това интервю. Това е за сега от нас. Пожелавам на всички зрители светли и хубави празници.